Правнукът на румънската кралица Мария, ерцхерцогът Шандор Хабсбург-Лотарински, заедно с съпругата си Херта, пристигна днес в Балчик, за да връчи на кмета на Белия град Николай Ангелов статуетката Пламък на мира. Отличието се дава за особени заслуги на хора и организации, които имат отношение към опазването на културните, исторически и обществени връзки между народите. Статуетката представлява пламък, изработен от дърво върху камък. Тя символизира твърдостта, силата, красотата и топлината. Тези материали съществуват на всички континенти, а изкуството, което ги свързва и хората. Той изгражда мостове, преодолява граници и е универсален език за разбирателство между нациите. С този пламък искаме да ви благодарим за отговорностите, които сте поели като градоначалник, и да ви пожелаем сила и успехи в битката за запазването на мира и дружбата между народите. Това заяви при връчването на наградата ерцхерцогиня Херта Хабсбург-Лотарингска, която е основател на фондацията Пламък на мира. Церемонията бе организирана от Австрийския военноморски съюз и Българската военноморска конфедерация, като председателят и капитан първи ранг Станко Станков също получи такава статуетка. Преди да бъдат връчени, отличията бяха осветени от балчишки свещеници. Адмирал Христо Контров пък беше удостоен с медал Пламък на мира. Кметът на Балчик получи и специален плакет от президента на Австрийския военноморски съюз Карл Скриванек. Правнукът на румънската кралица Мария, ерцхерцог Шандор Хабсбург-Лотарингски, посещава Балчик за първи път, но обеща да се върне отново и да доведе и децата си в двореца. My grandmother, Iliana de Romania, spoke very fondly of this place and the peaceful experience, a place to come, to collect one's senses. It was for them the most beautiful place in the world. Че за тях това е било най-красивото място на света.